Рая, кажи, мамо, ти от коя държава си? България. България? Пипитате. Кажи, ти кога си родена? Пипитати. Кога си родена, Рая? Пипитати. Кажи, кога си родена? Кога си родена? 5 август. 5 август. А ти, мамо, от кой отбор си? Лудогорец. Лудогорец. А баба и дядо къде живеят, мамо? Балкански. На Балкански. И там имаш ли си ти кученци? Да. И как се казва твоите кученци? Шани. Шани. Да. И Тера. Татая. А сега къде искаш да отидеш? Сега къде ще отидем, мамо? Пикачки. На Балкански? Да. Няма ли да отидем на яслата? Не яси. Как се казва яслата? Дайо байо. И как се казва госпожата? Яси. Краси. А другата? Ани. Искаш ли да изпиеш една песничка? Две кали... Не. Няма да пееш. Добре, мамо. Айде, свърши филма. Искам да